Вие гледате Метафора по БНТ 2. Аз съм Виктор Янков. Темата на предаването, което ще видите, е книгата и художникът. Темата на предаването, което ще видите, е книгата и художникът. Екипът ни разговаря с трима много различни един от друг илюстратори и дизайнери. Те имат специално отношение към литературата и формата на хартиеното тяло, което тя изпълва. Често илюстраторите остават скрити зад книгата и зад писателя. Целта на Метафора е да извади художниците и дизайнерите от тази анонимност. Ще видите Димитър Келбечев, Ясен Гюзелев, Деница Бояджиева и Студио Пункт.